Общинския съвет в Копривщица ще проведе днес заседание, на което ще преразгледа решението за отмяна на статута на архитектурно-исторически резерват на града. На 17 март Общинския съвет в Копривщица гласува промени в общия устройствен план, като сред тях е отпадане на статута на града. Промяната на статута дава право да се изграждат нови сгради и съоръжения в селището. На извънреден брифинг в четвъртък метът на града Генчо Герданов заяви, че не е присъствал на заседанието и увери, че решението ще се преразгледа. От ГЕРБ се разграничих от общинските си съветници в Копривщица, които са гласували за промяната на статута на града и ги призоваха да прегласуват своето решение. За да бъде реално променен статутът на Копривщица като резерват, обаче е нужно съгласието на Министерския съвет. Копривщица е единственият град-музей още от 1952 година, а 20 години по-късно е обявени за архитектурен резерват.